За мен отдавна хората говорят, че вечно съм безпукнат апарат. Но аз със всеки съм готов да споря, дали това е най-важно на света. Живея на последния етаж, в една мансарда, но точно под звездите. Прозорецът е моята врата, и аз вървя към тях и ги разпитвам дали след време тук под звездите в прозорецът ще има светлина. Дали тогава пак ще слушат Beatles и вечните поети ще четат? Дали хазайката ще идва рано с виенска кифла, с каничка кафе, и вместо да попита тя за найма, ще се усмихне: спахте ли добре? И пак ли ще звучи невероятно за някой, ако някой пак твърди, че имам най-голямото богатство, един прозорец и безброй звезди. Че имам най-голямото богатство, един прозорец и безброй звезди. Един прозорец и безброй звезди. Един прозорец и безброй звезди.